Госпожо, как се казвате? Илияна Калинова. Откъде сте? От Русе съм. Така, преди колко време съм ви преглезла? Преди 4-5 години сигурно. 4-5 години? Да. Какви проблеми имахте? Увеличен черен дроб? Не, пригъната злъчка, да. Без камъни, само пригъната, но получавах някакви такива кризи. Да. Пих си билките за злъчка, които ми дадохте, много добре се чувствам сега. Тия кризи също... намаляха? Да. Или ги няма? Дори ги няма вече. Няма ги вече. Взимах си от вашите билки за отслабване, защото пробвах квилини диети, най-различни, без резултат. Да, от раждането напълнях страшно много, над 25 кг напълнях и няма отслабване. Взимах си от вашите билки, значи за 3 няма 4 месеца пълни, отслабнах 20 кг. 20 кг? 20 кг отслабнах. Чувствително. Килограмите не се връщат? Не, не. Добре. Значи като ги спрях до сега, от толкова години съм върнала килограм и половина, 2 само съм качила. Да. То може да е, защото съм няма повече. Това е хубавото, да. Че билката отслабват и килограмите не се връщат. Да, не знам как действат. Добре. Дали много подобряват, нали, обмяната на веществата. Обмяната на веществата. Нямам представа, но ефектът е голям.